И какво става, хора? Сори, че няма клип от много време. Нали, първо ви се извинявам, после ще ви кажа какво ще правим, нали? Мога да се досетите така, сега ще седи така. Сега снимам с някаква друга програма, където от телефона, нали? И това е нещо като обяснение. Нали, ние сме Момчетата БГ, ако искате се абонирайте, коментирайте, държа ви ако искате. И сега ще ви покажа, може да се досетили по-отдеве, че това е яйце, а това е оцет. И сега някои хора ще се чудят, ами защо го слагаш яйцето в оцета? Защото като го сложим това яйце, ето го яйцето, вижте как вече е на бабунки, някакво с балончета. Като го сложим вътре и престои 24 часа, тези бабунки започват, тези топчетата и започват да излизат от яйцето. Това са нещо като свойствата му. Или то се разгражда, черупката му се разгражда. И трябва да може да го мачкаме, нали така. И може, нали, на тъмно и да светнем, нали, да си сложа телефона, да пусна фенера и да сложа яйцето отгоре. Би трябвало да се види и жълтъка вътре. В смисъл да го видим като куп, нали, и да се види отвътре. Това ще, нали, от днес, след 24 часа, ще видя, както виждате или не знам дали виждате. Сега е 10 вечерта и 6 минути. Сега се прибрахме от едно светлинно шоу, град Стамбулийски. И ще се видим, когато може би е готово, пък ако не е готово, пак ще се видим и ще ви кажа, че не е станало. И също трябва яйцето да почти да е покрито с оцет. И това ще е от сега. Ще се видим, когато яйцето може би ще е готово. До после. Така, ето ние след близо 24 часа. Ето го и получения резултат. Виждате, изгубил си свойствата. Ето, вижте как подскача. Тук малко не... Тук има много малко черупка, защото просто като го сложихме, нали, вътре в чашата, вижте даже какво стана на сета. Като ми бърсах, защото беше ужасно мръсно. И това е излезнало нагоре. Отгоре не е било много потопено в оцет и затова има малко черупка, но пък другото виждате как е станало. Виждате, ето може всичко да се прави. Тук съм приготвил един телефон, с който ще... Извинете за това, но ще приготвим с него... Аре, обърни се, бе. С него ще светнем да видим дали ще стане... И нали, дали ще се получи ефекта, който трябва да видим в жълтъка. Би трябвало да стане, защото аз така горе-долу го виждам отвътре. Това е много яко. И после може би ще спукаме яйцето. Не знам. Добре. Сега ще изгаса лампата. Така. Сега обръщаме, извинете за това. И виждате, вие не може да видите просто, защото е твърде силно. Но при мен се вижда, вие не може да го видите само, че. При мен се вижда ето тук горе жълтъка. Но както и да е, няма да ви дразна вече с тази светлинка. Светвам лампите. Така. И мисля, че ще го спукаме некъде да е, на терасата може би. Добре, виждате, мачкам го, пускам го, нищо не става. Изгубил се свойствата. Но преди да го изкарате, не се учите, защо е толкова черно, защото буквално вижте. Вижте чашата вътре каква е. И буквално черупката на яйцето се разгражда и тя си изгубва свойствата. Трябва да престои близо 23, защото при мен сега е 9 часа, аз го сложих в 10. Така, ще се върнем сигурно, когато ще изпукаме яйцето. До скоро. Така, ето го яйцето. Сега ще го пукнем с игличка. Ето. Тук има коте. Вижте мучите. Найс. Сега само го пукаме и бягаме. То не иска да се спука, найс. Не, ето спука се. Спука се. Вижте го.
отвътре. Вижте просто тази черупка. Вижте. Това е найс. Така съжалявам, ако нещо светлината не ви харесва, просто казах ви, коте маха и се моля те. Кажи здравейте хората. Много си хорор. Така. Добре. Еми това е. Мисля, че това е едно на яките неща. Ето тук. Това. Ето. То и това мисля да е от клипа. Ако ви е харесал, може да дадете палец нагоре. Нямаше клип от много време, но сега ще започнем поредите с моят приятел. Така, нещо объгна самата програмка, докъде бях стигнал. Да, че няма клип от много време, с един приятел ще снимаме. Той ще започва поредица, някакви чаленджи, дано това ви е харесало, това клипче ви е харесало. Нямаше какво да направя и се сетих просто. Много хора го правят, да, ако питате, че съм го копирал, да, видял го от YouTube. Май дидо го правеше и мисля, че се получи. Ако мислите, че се е получило, харесайте клипа, коментирайте, питайте ме, ако нещо не сте разбрали как да направите. И това ще е от моя клип. Ако ви е харесала програмката, може пак да дадете на харесване и да коментирате. Ако ви е харесала, напишете хаштаг як камера. До скоро!